Какво става, приятели? Аз съм Джой Дой и сега ще играем в Майнкрафт сервер. Тук съм с един приятел. Представи се, ако обичаш. Това е Herobrine, бро! Не се абонирайте. Не се абонирайте за него. Не за Herobrine, бро, за Джой Дой. Не, абонирайте си за двамата, ако искате. Харесайте и добавете в любими. Това ще ни помогне много и на двамата. Тук виждате както имам диамантен броня, всичко така на дървера. Искам... Motherfucker! Шалалила, полали, лали. Тук в момента... После ще видим. Тук в момента искаш ли да намерим място, където да си направим къща? Аре! Аре! Фак, зомби! Аз съм мъж. Ко бе? Последния път, кога играхме този сервер КМС, аз бех лампа. Бех на много видно място. Fuck you! После може да поиграем ХНС. Ама кога слушаш? Оооо! Тъпо зомби с златна чайтата шива на грозна нещастна броня. Първо трябва да убия зомбако. Шет, че ме... Фак. Зомбако ме уби. Браво. Мен е познат. Че аз имам броня. Имам 3 енчетната диаманта. И аз имам. И късмет. И не, виж. Ето ме. Ето ме! Пишеш кит бонус. Чай, че някой ми писа на скупето. Зомбак! Зомбак! Иляне, помощ! Иляне, помощ! Иляне, помощ! Тапанар си бъмбази. Аз ти взех експито. Педераст. Я не покажи мозки. Какво ти го показвам? Чай са! Кит Аматеор. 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 Кит Амафакинг Теор. Аз ще си взема само меча. Иляне, да ходим да търсим къща. Добре, хайде, бро! А ти ме наричай Джой. Да. Кажи, бро. Кажи, бро. По-бързо! Кокошка! И аз си взех. Аз взех едното. Глава! Ела! Оне по-бързай, да! Не мога да взимаш. Хайде, бро! Бързай, бро! Ебак! Не мога да взема дърво! Фак! Shit! Enderman! Enderman! Fuck Enderman! Fuck you Enderman! Fuck you Enderman! Fuck you Enderman! Fuck you! Fuck! Baba! Fuck. Shit. Ами, качвам се по една планина. Добре, и аз това си мислех. Вземи ги по-бързо! Пиши тъпа! Не
малката. Да. Сега трябва да ходя да се намира майка ми. Чай. Еми напиши бак! Не знам, върна ме, знаеш къде? Къде? Те са, върна ме в факса. Кое? На спална. What the fuck? Джой, помощ. Айде ми, ти ми ги нема. Фак! Ай, като много зомбита. Илан е! Бро! Това му е... По принцип аз го наричам Илан, иначе няма да ви кажа истинското му име. Бро, побързай! Фак! Ще убият! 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 Побързай! Ще убият! Добре. Ще убият! Отъпах. Напиши бак! И аз проверяйте ми, да видиш дали имаш моите неща. Аз имам само моя меч и едното ми пиле. Че аз... Мotherfucker. Motherfucker. Това е... Върна ме... Знаеш къде е база тъпто? Пиша бак и ме връща там, къде играхме Hunger Games. Hunger Games! Ще убия малко прави. Фак. Илане! Айде да играем малко хънаса. Не сега. Свърши това. Педераст. И ние ще се върнем след малко. Здравейте отново, това беше много дълга пауза, извинете. Но сега продължаваме с Бро. Херобрайн Бро. Ау. В момента си намерихме дърво, аз си направих факли. Обожим дай му брадата. Добре, видеха. Ето. Има Unbreaking 2, Sharpness 3 и Fire Aspect 1. Преди ми кажи откъде бяха тия хорбекс. Откъде пък ще знам? А кой знае? Гошо? Да, Гошо знае. Ще пребия Гошо. Не чупи крафтинг тейбъл. Аз ще го взема. Взе го. Фак. Ще прасна с пратата. И забетите в глава. Айде да ходим да си правим къща. Може да те праснете един път с тия. Fuck you. Просто. Виж. No! Ден. Да си вземем още дърво. Аз имам въглища, наприх си факли. Кай. Дека! Удари ме! Тапанар! Тапанар! Да, бе! Аз съм на 2 сърца! Стига се защиташ тази дъпа, братва, и къде отиде по дяволите? Трябва да хапнеш нещо. Еми, за да и се възстанови кръвта. Добре, ще хапна малко мозък. Изтегли си мод за мозък. Да. Не има такъв мод. Има. Не, няма. И това беше за днес.